По такъв начин да разсъждават. И нарочно искам пред всички да прочета това изречение, което е написал за творбата си. Погледнете тази творба е в тази зала от среща. Втората свобода, да. Работата цели да покаже спекулациите, на които е способна фотографията. Представете ли, той си мисли и за тези неща. И завършва и красотата на мига. Той вече излиза от тази медия, той вече задвижен. Това е бъдещето, това е съвременната и модерната фотография. Тя вече преминава в други измерения. Тя не е това, което ние познаваме. И аз съм уверен, че това ще бъде един от най-интересните автори за бъдещето. Извинявайте, ама не влизате в кадър. Може ли само... България. Добре, това е от мен. Благодаря. Ще ви изложбите за открити. Наслаждавайте се. Успехите на участниците. Чакай малко. Здравейте, какво ще кажете на нашата камера? За вас, вие се качвате. Много добре да ви всички да се имате заедно. Това са моите неща. Карла, я кажи нещо на камерата. Кажи нещо на камерата. Чакай, на камерата. Я помахай на камерата. Я там кошка.